Това е история от Стария завет за Давид и Голиат. В онези времена Божият народ бил изплашен от силен и страшен враг. Но Бог не оставя своите хора сами в трудностите. Той избрал един млад пастир, Давид, който имал силна вяра в него. Давид не разчитал на сила и оръжие, а на Божията помощ. Тази история ни учи, че с Бога няма нищо невъзможно. Израелтяните много се страхуваха от великана Голиат. Кой ще се осмели да се бие с мен? Тогава дойде Давид, млад пастир. Що никой няма смелост? Аз ще се бия. Ти си твърде малък. Бог ми е помагал и преди. Ще ми помогне и сега. Вземи си броня. Саул му даде броня. Не, тя не ми става. Давид взе само прашката си и 5 камъка. Ти ли ще се биеш с мен? Идвам в името на Бога. Ха-ха-ха! Мечтай си! Давид хвърли камък. Великанът падна на земята. Не силата е най-важна, а вярата и смелостта.